Твайлайт, това беше бързо. Нека позная перфектен резултат. 6 минус, 5 плюс. О, Твайлайт, да не би да се провали? Бях подготвена да направя най-доброто. Мислих, че се справям с всеки тест. Затова можех да направя толкова много трикове, но аз не бях подготвена за това. Левитацията за мен е като бриз. Факти и цифри рецитирам с лекота. Корен квадратен от 546 е 23,36642891009. Тя е права. Мога да мина викторината на приятелството, но не, аз не бях подготвена за това. Дали ще се проваля или дали ще мина, не мога да бъда сигурна. Тя не може да бъде сигурна. Умът ми е острие, уменията ми не покътнат ми, сърцето ми е чисто. Сърцето и е чисто. Взех моят дял направеното, направи всичко тънко по план, но не, аз не бях. О не, тя не беше. О не, аз не бях. О не, тя не беше. О не, аз не бях подготвена за това.